Хей, здравейте, приятели! Отново съм аз, Бертонен БГ, и сме с четвърта част на поредицата How to Survive 2. Нещо, което предния път забравих да ви кажа, е именно това, че след като получих апдейта, получих един подарък от играта. А това е именно, сега ще ви покажа една много интересна каска. Това е някакъв вид бонус от създателите за това, че играем въпросната игра. И ето тук може да видите колко е интересно всъщност. Имам. Да, също така има и някакви допълнителни бонуси. Така, докъде бяхме стигнали? Трябваше да построим армари, но за армарито всъщност ни трябва малко марина или sheet metal, както се води в играта. Това ще можем да го вземем след като се докопаме до една от мисиите, които ни даде Ковак, а именно да отидем до един старец, който е някъде в града. Тоест не в града, ами в нещо като село. Тук можем да го отворим. И интересно какво обаче ще завариме вътре. За щастие не заварихме един куп зомбита. Да, това беше изключително полезно. Можем да дигнем кампа все още, но не ни е необходимо поне за този момент. Ето. След апгрейда на меле уменията ни, нещата стават доста по-красиви за нас. Успяваме с един удар да свалим тези неприятни зомбита. Ето виждам, че пак сме облътнели. Хафваме набързо и шоколад. Да, и определено не изпускайте тези билки, защото ни вършат една страхотна работа. И ето го нашия старец, който вероятно ще иска да ни убие. Нека видим какво има да ни каже. Странно, обаче той не говори с нас. Той не можахме да чуем. Така. И старт. Пуснахме мисията преди да е нашамарило много това зомби. Все пак отнесохме един удар. От тук някакви нови гадинки. Набързо си напълним кръвта и... Отново сме някъде в джунглата. И не знам дали чувате, обаче някакво ужасно жужене се едно комар е някъде до вас. Трябва да убием 10 койота. Уху, това как се засили. И демиджа, който я нанесе, беше наистина сериозен. Така. Има голяма вероятност. Най-неприятното всъщност е, че нищо не получаваме от тези гадинки малки. Тези койотчета. Те са толкова много. Супер неприятно. Тук имаме
билка, тук имаме още една билка. Имам чувство, че ще ни трябват доста. Особено при положение, че... Уха! Определено тук сме добре дошли. Особено при положение, че тук има толкова много койоти. Имам чувството, че... Проблема няма да ни бъде в зомбите, които са наоколо, а именно тези койоти, които са бързи и наистина трудни за оцелване. А да не говорим, че трудно се забелязват. Точно това имах предвид. Толкова са бързи. Абсурд. Да забележите, че идват. Ура! Можем само да ги чуем. Убихме 10 койота. Това е добре. И отново комара е тук. Ужас. Тази мисия беше изключително бърза. Не беше нещо толкова... Но мисля, че можем да отделим още една минутка, за да проверим и другия край на картата. И комара отново тук. Любопитно ми е да разбера всъщност дали билките служат за различни неща или няма значение каква е билката. Служи за еднакви. Крафтеници. Супер. Има и само още една дупка долу, която набързо можем да я видим. Която не знам как успяхме да я пропуснем, но... Лови, направихме го. Странно. И не е голяма болка за умиране, че съм я пропуснал. Супер! Връщаме се да видим отново какво всъщност ще получим. Като награда взехме ламарината, взехме чук, взехме и още нещо. Не обърнах внимание точно какво. Но... Така... Дава ни още една мисия, но тази мисия ще я изпълним малко по-късно. Първо ще отидем. Трудно. Първо ще отидем най-накрая да видим какво ще ни... Сега да видим дали зомбитите всъщност ще им преследват из цялата карта или ще се спрат по някое време. Ще ни изгубят следите. Ето сега ще видим. Двама са аут. Мисля, че няма други. И... Сега вече ще можем да си направим въпросната оръжейна. Ето, даже можем да си направим цели две. Make, ура! Вече имаме една. Инвентари. Тя е огромна. Къде можем да я поставим обаче? Успяхме да я построим.
Можем да я апгрейднем набързо. Имаме необходимите материали. Ура! И ето да видим сега какво можем да направим. Можем да си направим амбасадор. Това нещо имахме ето тук. Право си ги връщаме и ще ги използваме. И алуминиеви. Да, точно тези алуминиеви тръбички, които бяхме говорили, че може би ще ни трябва. И вуаля, можем да си креейтнем един. Ура, вече имаме пистолет. Какво друго можем да направим? Можем да си направим и снайпер. Найс. Различни видове стрели. Можем и патрони да си изгубим. Интересно. Патрони всъщност можем да направим. Набързичко ще направим и патрони, за да се чувстваме спокойни, че сме обезопасени. Така. И нещата, които не ни трябват, също ще ги върнем. Да видим. А сега какво става? Ужас. Те ни трябва ли и за патроните? Въпросните алуминии. Създадохме. Можем да направим патрони и за снайпера. И нека направим и от тях. А също така, защо не направим и самия снайпер? Ако успеем да го видим къде е. Ако си вземем и алуминия. Няма лошо да имаме повече оръжия. Всъщност не съм сигурен дали ще ни трябват за напред, но определено по-добре да има. Крафт. Чудесно. Сега можем да оставим всичко, което не ни трябва. Тези ножове определено ни трябват. Защо не можем да ги премахнем? Без значение. Пръчките можем да ги оставим спокойно, статуята. Евентуално, ако ни потребват по-късно, ще се върнем за тях. Пружини, бутилки, мачете. Мачето, да, ще ни трябват. Чуковете не съм сигурен, че биха ни потребвали толкова много, но можем да ги оставим поне за момента. Така, интересно обаче, че тоест ето тук щеше да е много добре, ако имаме възможност да си построим и някакви брони, някакви каски, може би, защо не. И ето, връщаме ги. Така, всичко, което крафтнете, реално остава в достатъчно експириенс да качиме и левел 5. Какво ни отключи?
играта. Какво можем всъщност да направим? Можем да... аксесуари можем да си направим. Кухня можем да си построим. Тоест, ние всъщност имаме блокчета, защо да не си направим и кухня? Да. Какво друго? Да, може би следващото, което ще направим точно за аксесуарите, това предполагам ще бъде и... За съжаление материалите ни свършиха. Можем да си направим... Интересно. Какви интересни неща можем да си изготвим. Окей, нека направим все пак да имаме, че ако гладнеем, да има какво да хапнем. Идеално. Но не забравяйте да си ги вземете след като ги направите. И отиваме за следващата мисийка, която ще ни предложи Ковак. Предполагам няма да изненада за вас, че отново идваме тук, отново събираме всички дънери и пръчки, които играта ни предлага. Here's what I suggest. Нека видим какво. Левел 4. Явно трябва да си апгрейднем и героя. Тоест, General. Защо не направо левел 5? Така се отключват и наистина доста Старвинг. Какво друго ще ни предложи играта да развием? Crossbow експерт няма нужда. Handgun експерт, да, определено. Аз мисля да използвам доста често пистолетчето. Нека се подготвим за следващата мисия. Така, имаме лък, имаме стрели. Подготвени сме за всяка една ситуация. I'm extremely troubled survivor. The pylons that I struggled so hard to set up, and which are supposed to be transmitting my rally signal, are no longer working. My relays aren't relaying anymore. You think they've broken down? Not possible. Not them. Not so soon. I didn't make them like that. I see the hand of man in the picture. Or rather, the hoof of deer. So, here's my theory. Those flea-bitten deer scratch themselves against my pylons, generating static electricity, which in turn disrupts my relays. The solution? Go there and put those dumb animals out of their misery. You'll be helping my relays, and you'll also be able to take useful resources from their bodies. If they haven't decomposed too much, of course. Така, мисията обещава да бъде вече по-трудна от това, което беше до сега. Дигаме се чак до 8 ниво на трудност. Кой знае колко са всъщност. Бързичко сменяме оръжията. Заменяме лъка с пистолета. И, както се казва, елате ми повече. С 150 патрона разполагаме. Пускаме картата. Започваме нашето пътешествие. И започваме с една патеричка. Да, ето оградата е счупена.
Направихме му 300 демиджи, все пак. Това не беше много яко. Определено вече са много силни. И ни трябва някое доста по-силно оръжие от това, което имаме в момента. Поне с стрелите можехме да си взимаме стрелите, сега патроните обаче няма как. Упс. Много корави са станали. Може би тук трябва да направим нещо? Не, нищо не можем да направим тук. Бях решил всъщност да скоча директно срещу това дебелака. Добре, че ви забелязах, че е такъв. И не се взривихме. Лошото е, че цеха става твърде много наоколо. Не е проблем. Леле! Този беше опасен. Май толкова бой не бяхме яли скоро. Така. Може би и тук всичко изглежда наред. Това беше от послушните зомбита. Може би не е толкова умно да скачаме безразсъдно напред. При положение, че има и такива заразени елени. Вече сме съгласни, че те не са от най-приятните. Иначе че дебелаците сами за предпочитане. Обаче изпуснахме този вход тук. Картата ми напомня. Упс. Беше близо. Не знам дали беше умна идея да се набиваме в тази малка дупчица. Няма особено много място за маневриране и погледа май няма и какво толкова да се вземе от тук. Да не кажа, че няма абсолютно нищо, освен малко експириенс. Или просто изпускам нещо, но не мисля. Нека видим в блатата. На какво ще попаднем тук? Интересното е, че с всяко едно ниво ни предлагат поне по едно ново чудовище, което е любопитно, няма спор. Кой знае какви изручите ще се появят. Не можем да бродим и във водата. Найс. Нека възстановим малко силите си. Защото ще ни трябват. Докато тичаме във водата, се изморяваме доста по-бързо. Чао, чао! Хедшот.
презаредихме. Това беше всъщност целта на стрелянето. Да успеем да презаредим и отново някаква дупчица, която вече не съм толкова сигурен дали е умно да се влиза. Билки. Поне нещо полезно. Отново ни удари. Гладни сме. Ядем витамините всъщност те за какво служат толкова. Явно не са за това, за което си мислех. Чудесно. Явно все пак готвеното се е готвено. Нека възстановим живота си. Лошо. Още един, който... Как успяхме да ударим толкова, идея нямам. О, а това ни е бъф. Браво, бе. Това е една готия новина. Ето защо трябва да готвим. Чудно. Имаме 5 минути бъф. Благодарение на това, че хапнахме нещо, което сме си готвили лично ние. Това е супер готвач. Но все още не можем да намерим това, което ни трябва. Въпреки че сме минали... Жалко. Бяхме толкова близо. Тук някъде трябва да... Мац. И вуаля. Успяхме. И този елен стана точно изключително малко. Докато сме с бъв, нещата изглеждат наистина чудесно. Всички са ланшот, освен красивите елени. Много вероятно и тук някъде да има още един такъв. Затова трябва да бъдем внимателни. Тук определено намерихме обаче доста материали. Там имаме един дебелак. Който ще бъде убит много бързо. И когато му дойде времето, разбира се. И мисля, че времето му дойде. Все пак и тук има понятието хедшот.
Ако успеете да оцелите някой в главата, дори да не е хедшот, то поне ще бъде свален на земята като временен нокаут, което ще ви даде време да отидете до него и да го ликвидирате. Справихме се в рамките на бъфа и сега явно минаваме в дебъф. А може би не. Все още получаваме необходимо. Окей. Завършихме и тази мисия. Взехме достатъчно материали и се връщаме отново при Ковак. Да видим дали той ще бъде доволен от това, което направихме. Ето го и Ковак. You see, Survivor, I was right. Since you got rid of those damned four-legged pests, I've been able to re-establish the link with the relays, and our rally signal is transmitting again. Now we just have to wait for the throngs of new members to arrive. But we still have lots of... What? The enclosure protecting the pylons had been broken into before you arrived. Strange. I went by there not long ago and everything was intact. It may have been one of the members of that sect that's holed up out west of the mountainous region. They're all... Apparently they've established a cult worshipping me, which is fair enough. But I still don't trust them. Go pay them a visit when you get the chance. You may learn something. But for now, let's not waste any more time. There's still lots to do for your camp to become New Kovac City. No offense, of course. Имаме явно още нещо, което трябва да направим за нашия камп, но това ще го видим в следващия епизод на How to Survive 2. Надявам се, че всичко, което сте видели ви хареса. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао! Това беше всичко от мен, Бертоне БГ. До скоро!